Сега продължаваме с извънредната новина, която ви съобщихме малко по-рано. Тежък инцидент на автомагистрала Тракия с мигранти край района на Чирпан. От МВР потвърдиха за един загинал и ранени, но още информация и какво знаем до този момент. Това сега ще ни каже колегата ни Георги Манев, който е на мястото на инцидента. Жоро, слушаме те, какво е ясно до този момент. Здравейте, намираме се на автомагистрала Тракия, посока София. Е станал пътният инцидент в 5 часа и 5 минути по наша информация. Това, което можем да кажем, е, че голяма група мигранти, натоварени в този микробус, който е катастрофирал, може би вече виждате и кадри, които заснехме малко преди това включване, се блъска в мантинелата. В последствие става ясно, че има един загинал. Това, което можем да кажем, че в момента са взети мерки за ограничаване на движението в това пътно платно, посока Бургас, София. Но тук при нас и окръжният прокурор и шефът на охранителна полиция към областна дирекция на МВР Стара Загора. Първо към господин Дичо Атанасов. Господин Атанасов, какво знаем за инцидента и колко са мигрантите открити в този микробус? Около 05 часа е получен сигнал за катастрофирал микробус, този, който виждате в кадър. Установено е след първоначалното запазване на происшествието, че в бус са возили голяма група мигранти. Към този момент установихме, че мигранти са били 46 човека. Шофьора, който е управлявал буса, е избягал от происшествието. Видно от самото место происшествие, първоначално е гръмнала задна лява гума на въпросния, на процесния микробус, от което водача вероятно е загубил управление, ударил се на няколко пъти в мантинелата, следствие на което има множество ранени мигранти. Именно около 32 мигранти са откарани за лечение в различни болнични заведения. Какво е състоянието им? Имаме информация, че на няколко човека от тях състоянието е тежко. Един е починал. За останалите те първа очакваме да се справят лекарските екипи, за да получим точна информация. Тоест, колко са жертвите към този момент? Жертвите към този момент е един човек е починал от мигрантите, това са афганистански граждани, а самия водач не е установен, още издирва се в момента. Към комисар Илиев, какви са в момента мерките? Нека да предупредим всички пътуващи, защото виждаме, че и трафика се усилва към този момент към София. Да, наистина трафика е силен. Предвидели сме патрули, които в дълбочина предупреждават водачите, за да може да намалят и да минат безопасно върху мястото, където се извършва огледа. Може би до 30-40 минути ще се постараем да приключим бързо огледа и да освободим движението, така че моля преминаващите граждани да бъдат внимателни. Колко, нещо малко подробности за този бус, откъде идва, разбрахте ли нещо повече за него? Мога да ви кажа, че 05.00 часа тази сутрин е получен сигнал за възникнало пътно транспортно происшествие на това място. Незабавно е изпратен екип на пътна полиция, който установява както ранените и създава организация. Това е товарен бус, не е пътнически? Да, това е товарен бус. Вътре са били всички мигранти, затова има и доста пострадали. Прегледите към момента текат, затова и окръжният прокурор не може да ви даде допълнителна информация. Разбрах, предполагам, че сега има заставени различни пунктове, където се издирва и фактически мъжът, който управлявал. Имате ли данни, кой е той, засечен ли е по други камери охранителни към този момент? Към този момент нямаме конкретна информация за самоличността на водача на въпросният микробус, но първоначалните данни са, че е чуж гражданин. Чуж гражданин, възможно да е пакистански гражданин, но това все още не е уточнено със сигурност. Те първо се издирва, предприят се оперативно-издирвателни мероприятия по всичките близки населени места и по пътния участък се извършват издирвателни мероприятия. Благодаря ви. Това е за сега и окръжния прокурор и комисар Илиян Илиев с повече подробности от автомагистрала Тракия за инцидента с една жертва и няколко души, които са с опасност за живота. Благодаря ти, Жоро. Ще следим този инцидент. Както разбрахте, 32 мигранти са ранени. Около 5 сутринта е подаден инцидента за катастрофа с буз, в който са били натоварени около 46 нелегални афганистанци. Издирва се и шофьора, който е избягал от местопроизшествието. Версиите в момента такът тече и разследването и ще очакваме по-късно информация. Иначе самият инцидент, знаете, идва само седмица, след като 18 афганистанци бяха открити
задушени в камион край София. Очакваме повече информация и от властите в следващите минути. Всичко актуално може да следите и на нашия сайт и в новините на Нова. Сега се разделяме за кратко, след което се връщаме с още теми в Събуди се. Останете с нас.